Здравейте хора, днес сме в едно Keyboard Speed Escape и сме на Admin Abuse. Така, сега вижте колко на кой левел съм вече. Наистина добре, че се включих, защото бях на 95 левел човек и много бавно ми се нагребваха левелите. И сега пробвах се преди това, преди да се включа, да мина нивата. Обаче реших просто сега да се възползвам от това какви пътеки има и така. Вижте, много яко. Просто е страхотно и сега сме на тако евент. Тук има милион хора, човек. Много са... Ако се чудите кой вика, просто тук има едни други деца и да. Тук има само на мен любимото ми е чоклет. Тук има нови. Но нямам Robux. Ужас. Така. Така, аз съм най-обикновеният трейндемил, защото пак ми трябва Robux. Да. Така, ребърт. Мога да се ребъртна, но това ми е вече... Не, няма да се ребъртвам, не искам. Защото знаете ли колко ми е после трудно да набера толкова. Няма пък. Да, във всички игри се ребъртвам, освен тази. Тази ми е официално любимата игра. И на второ място е Metro Life. Препоръчвам ви Metro Life, защото просто е много яко. О, майко! Просто гледах настрани. Това е много яко! Рачета! Много яко. Супер. Скачат. Уип. Да. Защото ние скачаме. Хора, това е мега яко. Добре, че се включих наистина. Хора, вече имам достъп до свят 2. Представяте ли си? Направо? Да, аз съм малко нуб в тая игра, ама сега какво се прави? Все пак не всички сме добри. Много яко. Аз направо не мога себе си да видя отраци от други работи. Чакайте да увеличим звука. Вече няма явно нищо. Ни песен, ни нищо. Окей. Сега хора. Много яко. Не, наистина. И тая пътека ми прави по много, обаче съм забелязала, че когато се служа моят трейндемил някак се да измамя и ги правя още по-бавно, разбирате ли? Така. Така. Сега. Вижте, тук е с едно лилав. Така. Че се бяхте изгубили. Нещо, видях някакви риби тук. Ето вижте хора, балончета. Това вече мога наведнъж. Много тъпо. Окей, хора. Чао и се
И ако ви харесват моите видеа, се абонирайте за канала.